света на вещите завети, аз чувам младият ти глас. Да създаваме комитети от всички нас, за всички нас. Че свободата е понужна от хляб и слънце в този век. Не за облага, а за служба, за правото да си човек. Свободата имаш право да сменяш своето лице. За свободата нямаш право да сменяш своето сърце. Ти беше винаги различен и винаги един и същ. Ти се раздаваше на всички, на себе си, нито веднъж. Аз виждам младото ти тяло, тако качено да умре, се душва в нас като махало и няма никога да спре.